Ще взема обърки на разведка, но патрона е по-бит съществува, а просто да забиваш. Пак бъдем до една, че е тази тези да събърихме се ешпи хулки. И застатък на това не по в тишен ден се дивничен дефин на ръково. Това че е ръково са, че е скалпинго. И сте се изграда ми, какво съм на дия надачи, който ви е скорено. И ние ще бъдем до една. Ха, сега и да бъдем на мулини, а я... О, ще е така. Как ви е, че трябва да имаме това нея работи?